Минаваме първо през митническия пункт, където по принцип се прави митническа проверка, след което предстои обработка на паспортите на всеки един от вас. Там ще имате време, докато обработват вашите паспорти, ще имате време да слезете за по цигарка, който иска, има кафенце, можем да дадеме. Но по-голямото чакане обикновено става на гръцка граница. След като ни проведат паспортите, ги раздаваме и най-вероятно служител на КПП ще мине да провери идентичността на паспорта и лицето. Задължително ще спрем на българските фришопове, който иска, може да си закупи алкохол и цигари. Предупреждавам ви, по закон имате право на един стек цигари и един литър алкохол. Ако при преминаване в гръцка граница на някой от вас открият повече от това количество, може да ви бъде съставен акт, да бъдете глобени и разни други процедури. Както и хребетите, които виждате в дясно, са на планина Беласица. Голямата си част, селата разположени от южния склон на планина Беласица, са български и населени с много българи. Дори имате възможността някой ден да посетите тези села, няма да се нуждаете да знаете гръцки език. Със сигурност ще намерите много хора, които знаят български. И то съвсем старият архичи български, който се говори по тези места. Ето сега в дясно се вижда река Струма. Площта на Гърция е 132 960 квадратни километра и както знаят повечето от вас, Гърция заема южната част на Балканският полуостров. Гръцки са и над 3000 острова в Средиземно, Егейско и Йонийско море. Най-големите острови са Крит, Евбея, Родос, Лесбос, Хиос, Тасос, който ние ще посетим. Остров Корфу е много красив също за посещение. Мястото, през което минаваме, е много тясно свързано и с българската история. Чували сте за линията Метакса, която е била минирана. Много българи са дали живота си и са жертвали на тази линия. Ама каква линия? Влакови или каква линия? Голяма част от територията на Гърция всъщност е покрита с такива ниски планини. Най-високата, естествено, от тях, знаете, това е планината Олимп. Ще поговорим малко по-късно и за нея. А тук след малко ще наближим една местност с много интересен паметник, за който малко повече бих искала да разкажа. Той е много интересен и свързан с историята на Гърция и по-точно с датата 28 октомври 1940 година. Само след 100 метра ще се падне вляво от вашата страна. Паметникът се нарича Охи, което на гръцки означава не. И всъщност те честват и празника Охи, празникът на голямото не. В 40-та година, когато италианците решават да окупират Гърция, ето тук в ляво на вашата страна се намира паметникът на Охи. Когато на 27 октомври 1940 година италианците поставят ултиматум на гърците да се предадат, защото иначе ще бъдат превзети. Гърците, като една държава с много слаби отбранителни функции, с много слаба военна мощ, наистина ли са били изправени пред дилемата, защото за всички е било ясно, че те наистина ще се изправят в една неравностойна битка. Но гръцкото правителство и целият гръцки народ се събират на съвещание. Хората излизат по улиците и по площадите с подръчни средства, които имат мотики, какво и каквото има, за да покажат на гръцкото правителство, че те са готови да охраняват териториите си. И на сутринта министър-председателят излиза с един отговор към италианското правителство, който е само от една думичка и това е думата Охи, което означава не. Ние няма да се предадем, ние ще се бием. И след множество героични битки, наистина Гърция успява да отблъсне атаките на италианските войски и така да спечели своята независимост. И за това тази дата и този празник е особено важен за гърците. Раздава парчета от земята на всички държави, дал
хубави парчета, най-хубавото естествено дал на България. И му останала една шепа камъни на Господ и той ги хвърля под България и казал, ето това ще бъде Гърция. И затова Гърция има толкова много острови. Но мисля, че гърците успяха да превърнат това нещо в своя национална гордост и богатство, развивайки туристическия бизнес. Много е модно да се ходи по островите, особено по по-известните от тях, които споменах, Корфу, Родос, Тасос, Крит, това са все острови, където да почиваш е престижно, а всъщност и въпрос на финансови възможности.